Добър ден на всички, уважаеми заместник генерален секретар на НАТО, уважаеми господин министър. Първо искам да обърна внимание, че България беше една от първите страни в края на 2021 година, която подчерта, че югоизточния фланг на НАТО трябва да се усили. Тогава това искане изглеждаше, може би, неочаквано, може би предварително, но се оказа, че е било на време и на място, даже би, може би, малко закъсняло. Това, което виждаме днес, е резултат от усилията на българската държава, на нейните съседи от НАТО, на командването на НАТО да подсили югоизточния фланг, защото ситуацията много бързо се промени. Войната в Украина, която започна няколко месеца по-късно, военните действия между Израел и Палестина днес показват, че геополитическата ситуация се променя много бързо и ние трябва да бъдем готови да посрещнем всякакви предизвикателства. А за да ги посрещнем, трябва да имаме подготвени въоръжени сили, трябва да имаме много тясно сътрудничество с нашите съседи от Румъния, от Турция, от съседните страни. И учението днес показва, че през тези две години сме напреднали много, но трябва да продължим напред. Искам да благодаря на държавите, които се включиха в подготовката на бойната група в България. На първо място Италия, която ръководи групата. Също така участниците от Албания, Гърция, Черна гора, Северна Македония, Съединените американски щати, които са тук на терен и дават възможност да изпълним със съдържание тази бойна група, да координираме усилия и да се подготвяме за още по-голяма скала на бойните сили тук на българска територия. Имаме политическата воля, имаме подкрепата политическа и желанието да усилим нашите сили до бригада, което е друга скала, която нямаме днес, но очакваме да имаме в най-скоро време. И сме готови да заемем нашето място на източния фланг, така че всички да се чувстваме спокойно, че сме добре защитени от всяка възможна агресия. Трябва да подсилим и нашите усилия в Черно море. Имаме подкрепата от нашите партньори от НАТО, предполагам, че това ще бъде потвърдено и сега, за да могат нашите граждани да се чувстват спокойни и защитени на наша територия. Thank you so much, dear Prime Minister. Много ви благодаря, господин премиер. Министър, генерал-министър, командантс, амбасадърс. Генерали, офицери, посланици. Thank you so much for hosting us today. За това, че сте наши домакини днес. And I would like to express on behalf of the Secretary General of NATO, of myself and many of the North Atlantic Council members present here, our great pleasure to be here in your great nation and also the Novo Selo training area for exercise Iron Strike 2023. Позволете ми най-напред да изразя от името на генералния секретар, от мое име, от името на много от представителите на Северно-Атлантическия съвет, които са днес тук. Огромното удоволствие да бъда във вашата прекрасна страна и тук, по-конкретно тук, на полигона Ново Село, където ставаме свидетели на демонстрацията по случай VIP деня на учението Iron Strike 23. With troops from Albania, host nation Bulgaria, Greece, Italy, Montenegro, North Macedonia, Turkey and United States, all working together on our shared grid security. I even see some of my fellow Romanians coming specially for this operation in Bulgaria. Толкова много държави са тук, разбира се, държавата домакина България, да не пропусна някоя, но Албания, Гърция, Италия, Северна Македония, Румъния, Съединените щати, виждам дори мои познати тук сред нас от Румъния. Голямо удоволствие да видя как всички работят заедно за нашата обща споделена сигурност.
Volei ringraziare i nostri alleati italiani per il lavoro qui, per il leadership e la capacità dimostrata di lideranza in nostra alleanza. Grazie mille a tutti gli alleati qui. We translate this? No. It's universal. We have just witnessed the powerful display of NATO capabilities and interoperability. Видяхме прекрасно представена демонстрация на оперативна съвместимост сред съюзниците от НАТО и на способности. Dear Prime Minister, dear Minister, Bulgaria is a highly valued NATO ally. Уважаеми господин премиер, уважаеми господин министър, нека да подчертая, че България е изключително ценен съюзник в НАТО. Your country plays a critical role in our security in the Black Sea area. Вашата държава играе критично важна роля по отношение на нашата сигурност в Черноморския регион. As well in the Western Balkans and beyond. Както и в региона на Западните Балкани и отвъд тях. You host, as we've seen today, successfully one of NATO's eight multinational battle groups stretching from the Baltic to the Black Sea. Днес, както видяхме, вие сте едни много успешни домакини на една от 8-те бойни групи, многонационални бойни групи на НАТО, които са разположени в региона от Балтийско до Черно море. Helping to deter aggression on the alliance's eastern flank. С което помагат за възпирането, сдържането на агресията на източния фланг на алианса. Your troops have an important role in our KFOR peacekeeping mission in Kosovo. Вашите войски играят много важна роля в състава на KFOR, мисията, мироопазващата мисия в Косово. And you are contributing to NATO's training mission in Iraq. Също така ценим и приноса ви към мисията на НАТО в Ирак. I also welcome Bulgaria's commitment to spend at least 2% of GDP on defense in the coming years. Също така приветствам ангажимента, който е поел България да задели минимум 2% от брутния си вътрешен продукт за разходи за отбрана през идните години. This means more combat aircraft, patrol ships and armored vehicles. Което ще се изрази в повече бойни самолети, изтребители, патрулни кораби и бойни машини за пехотата. This will make Bulgaria more secure and NATO stronger. Което ще направи България, ще повиши сигурността в България и ще направи НАТО по-силна. Russia continues to wage its war of aggression against Ukraine. Русия продължава да води своята война на агресия срещу Украина. We have seen a surge of Russian attacks in the Black Sea in the recent month. Виждаме нарастване на нападенията на НАТО в Черно море през последния месец. Including on civilian shipping lanes. Включително срещу цивилни кораби. Russia's dangerous and escalatory actions pose serious threats to the stability of our region. Опасните действия на Русия, ескалиращи действия, са сериозна заплаха за сигурността в Черноморския регион. So NATO and allies have stepped up surveillance and reconnaissance in the Black Sea. Така че НАТО и съюзниците засилиха своите усилия за наблюдение и разузнаване в Черно море. Including with maritime patrol aircraft, NATO AWACS surveillance planes and drones. Включително чрез военноморска патрулна авиация, самолети AWACS на НАТО и дронове. I strongly welcome that Bulgaria is working together with Romania and Turkey to counter the threat of floating mines in the Black Sea. Много се радвам, че България работи в сътрудничество с Румъния и Турция за противодействие на плаващите мини в Черно море. This is an important contribution in the broader effort toward restoring freedom of navigation in the Black Sea. Това е един много важен принос в това, че в по-широкото усилие да се върне сигурността в Черно море. And Russia is again preparing to use winter as a weapon of war again against Ukraine this winter, which is approaching. А знаем, че Русия ще използва зимните условия като предимство на своя страна в войната си срещу Украина, а зимата е близо. So we must continue to give Ukrainians what they need to remain strong on the battlefield and have a stronger place at the negotiating table. Така че трябва да продължим да даваме на украинците това, което им е нужно, за да продължат да бъдат силни на бойното поле и за да им дадем една по-силна позиция на масата на преговорите.
With all these things in mind, this will be critical as we look forward towards our next summit in Washington, when we'll be celebrating the 75th anniversary of our Great Alliance. Всички тези неща трябва да имаме предвид с оглед на предстоящата среща на върха в Вашингтон до година, когато ще празнуваме 75 годишнината на Алианса. Where we'll bolster our deterrence and defense. Как да засилим нашия потенциал за сдържане и отбрана. Continue to support Ukraine. Да продължим да подкрепяме Украина. Embrace a 360 degree approach to our security. Да приложим 360 градусовия подход към нашата сигурност. And prepare the most successful alliance in human history for its next decades of importance and relevance to our security and towards stability. Така че да можем да подготвим най-успешния съюз на всички времена в човешката история за следващите десетилетия от неговото съществуване, така че да бъде важен фактор към нашата сигурност и стабилност. So, dear Prime Minister, I want to thank you again for your leadership. Така че, господин премиер, отново искам да ви благодаря за вашето. I want to thank your nation for the invaluable contribution to our alliance. За безценния принос към нашия алианс. And I'm so proud to see our women and men in uniform. И съм изключително The flags of our proud NATO allies together. Да here in Novo Selo. Нашите мъже и жени в униформа тук сред пред националните си флагове заедно тук на Ново село. Благодаря. Уважаеми господин министър-председател, уважаеми господин заместник генерален секретар на НАТО, за нас е чест, че вие уважихте това учение лично и със своите очи наблюдавахте степента на готовност на многонационалната бойна група, която е разположена в България. Ние сме благодарни на Република Италия, която пое функцията на водеща страна и рамкова страна за тази бойна група и дава най-голяма част от военнослужащите и техниката за нейното създаване. Моята лична благодарност към полковник Микеланджело Дженки, който е командира на многонационалната бойна група в момента, и към всички военнослужащи, които днес успешно изпълниха своите задачи и доказаха, че ние сме на прав път и вече сме на път да постигнем пълна бойна готовност на националната бойна група. През лятото някои от вас бяха тук, видяха, че тя функционираше в състав на бригада, с щаб на бригада. Вече сме готови и по този начин 8 съюзници заедно на българска територия работят заедно, готвят се заедно и са готови да възпрат всеки потенциален агресор и да отбраняват нашата страна, да отбранят за нашата сигурност и сигурността на източния фланг на НАТО тогава и когато се наложи. Ние сме доволни също така, че за пръв път от почти 20 години членство на България в НАТО, Северно-Атлантическия съвет в състав посланници прави посещение в нашата страна и всички тези посланници на 31 страни членки плюс Швеция имаха възможност да видят каква е степента на готовност, да поговорят с военнослужащите, да помислят какво и как може да бъде направено, за да гарантираме всички заедно още по-добре общата ни сигурност. Още веднъж поздравления за всички, които участваха в днешното учение и очакваме скоро нови учения и нови резултати от тях. Благодаря.